Ще получи се дерби регионално, може би и проверка на силите преди същинския сблъсък за първенството след месец. Равностоен матч, но в крайна сметка домакините спечелиха. Еми да, винаги в един добой има победители победени. В този случай ние бяхме победени. Един от вратата, един гол. Но за съжаление това е футбола, който може да се възползва от, максимално от положенията, които има. Той ще бъде победител. Останахте ли доволен от действията на момчетата? Естествено, че съм останал доволен. Сега да ни коментира малко повече. Той предполагам другия треньор си даде неговото култово интервю. Аз мисля, че момчетата играха много добре и съм много доволен от тях. По време на мача имахте сериозни претенции към съдийската тройка? Не, нямам претенции. Нямам претенции към тях. Каквото е видял човека, такова е свирил. А дали ще окаже тази загуба психологическо влияние? Абсолютно никаква. Не, мач за купата, в който нито за нас, нито за тях е някакво голямо значение. Малко повече мачове ще поиграят момчета на Созопол и това е абсолютно нищо. Това си е една тренировка за нас. Ако бях треньор на Левски или на ЦСКА, да гоня купата. Другото е... Попитах по-скоро във връзка с това, че се очаква, че Черноморец и Созопол да решат първото място в Б група. За Созопол не знам, ние се борим за първото. Благодаря.